Здравни права на лицата от Украина с статут на временна закрила. В рамките на настоящото видео ще ви запознаем с правото на достъп до медицинска грижа на лицата от Украина с статут на време на закрила. На 24 февруари 2022 година с навлизането на руските въоръжени сили на територията на Украина, започна война, която предизвика вълна от множество бягащи мирни граждани, търсещи спасение. Голямата част от тези хора бяха прияти на територията на Европейския съюз, включително и на България това наложи предприемане на спешни мерки за уреждане на статута на бежанците от войната, както на европейско, така и на национално ниво. На 4 март 2022 г. в отговор на започналата война, Съвета на Европейския съюз прие решение за прилагане на Директива 55 2001 на Съвета относно минималните стандарти за предоставяне на време на закрива в случай на масово навлизане на разселени лица и за мерките за поддържане на баланса между държавите членки в полагането на усилия за този прием на такива лица и понасяне на последиците от този прием. С тази стъпка се отговори на новостъпилите социални условия и засиления миграционен натиск вследствие на събитията в Украина. Понятието време на закрила е дефинирано в Директива 55 от 2001 на съвета и има характер на извънредна мярка, с която се цели при масово навлизане в рамките на Европейския съюз на лица от трети страни, които не могат да се върнат в държавата си по происход да се предостави незабавно и време на закрила от държава членка. Член 13 на Директива 55 от 2001 е уредено и задължението на държавите членки да осигурят необходимото медицинско обслужване на лицата, ползващи се с време на закрива. В параграф 2 от същия член на Директивата за необходимо медицинско обслужване се сочи минимално изискващат се помощ при спешни случаи и медицинско обслужване от първа необходимост в случай на болест. Предвидено е също държавите членки чрез агенциите си за социални грижи да осигурят финансова помощ за лицата, които се ползват от време на закрива и нямат средства да заплащат предоставянето им медицинско обслужва Българската национална правна рамка се измени в съответствие с условията. С решение на Министерски съвет номер 144 от 10 март 2022 година се предостави статут на временна закрива на разселените лица от Украина. Понятието разселени лица е, дери, е дефинирано в директива 55 от 2001 на съвета, като това са гражданите на трети страни извън ЕС или лица без гражданство, които е трябвало да напуснат държавата си или регион по происход, или са били евакуирани в отговор на призив от международни организации и не са в състояние да се завърнат продължително време в безопасна обстановка поради преобладаваща ситуация в тази държава. Със споменатото решение на номер 144 от 10 март 2022 на Министерски съвет, бягащите от войната украинци и членовете на техните семейства получават право на време на закрива по смисъла на член 1а, алинея 3 от Закона за обежището и бежанците. По силата на така предоставената време на закрива, те могат да ползват всички права, регламентирани в член 39, алинея 1 от Закона за обежището и бежанците, включително и предвиденото в точка 5 право на здравно осигуряване, достъпна медицинска помощ и на медицински услуги при условията и пореда за граждани, с изключение на медицинска помощ, оказана в съответствие с правилата за координация на системите за социална сигурност, по смисъла на параграф 1.22 от допълнителните разпоредби на Закона на здравното осигуряване връзка с войната в Украина и в съответствие с решение на съвета на Европейския съюз от 4 март, в българското законодателство са прияти промени в три нормативни акта. Закона за здравното осигуряване, Закона за здравето и Закона за убежището и беженците. С тези промени се цели осигуряване на възможност за ползване на медицинска помощ от пристигналите на територията на страната лица във връзка с конфликта в Украина. След промените в Закона за убежището и бежанците са уредени най-синтезирано здравните права на лицата с предоставена временна закрила. Съгласно член 39 линия 1 линия 1.5 от Закона за убежището и бежанците, тези лица имат право на здравно осигуряване, достъпна медицинска помощ и на медицински услуги при условията и пореда за българските граждани. Въведено е излишно изключение за медицинска помощ, която обичайно се оказва в съответствие с правилата за координация за системите на социална сигурност, както бе споменато и по-горе. Вторият изменен нормативен акт е Закона за здравето, където в член 83 алинея е 1а, излично упоменато, че чужденците с преоставен статут на време на закрила имат право на медицинска помощ при условията и реда за българските граждани. Приравняването на тези лица към българските граждани по отношение на здравните им права им осигурява възможност да ползват безплатна медицинска помощ по член 82 от Закона за здравето, която се финансира средства от държавния бюджет. Друг важен текст от Закона за здравето е член 100 алинея 2, съгласно който всяко лечебно заведение е длъжно да извърши възможния обем медицински дейности при пациент в спешно състояние, независимо от неговото гражданство, адрес или здравно-осигурителен статут. По силата на цитирания текст се обезпечава достъпът до спешна медицинска помощ на разселените лица вследствие на войната в Украина. След промените в член 34-3 от Закона за здравното осигуряване, лицата с предоставена временна закрила по-настоящем им имат право на медицинска помощ и медицински услуги по този закон и по Закона за здравето при условията и пореда за българските граждани с изключение на медицинска помощ, оказана в съответствие с правилата за координация на системите за социална сигурност. Те са задължително здравно осигурени в Национална здравноосигурителна каса. Следователно, лицата с време на закрила имат достъп до медицинско обслужване, какъвто имат и българските граждани. Съответно, имат достъп до пакета здравни дейности, които се заплащат за здравно лица от Национална здравно осигурителна каса. Освен го разпоменатото решение номер 144 от 10 марта 2022 година, Министерски съвет приема и постановление номер 69 от 5 май 2022 година, където са вредени детайлно редица въпроси относно здравно права на лицата с временна закрила. С постановление 69 от 5 май 2022 на Министерски съвет са вредени следните въпроси за лицата с временна закрила. На първо място задължението за здравно осигуряване възниква от датата на предоставяне на временната закрила. Здравно осигурителните права възникват от дата на предоставяне на временната закрива а режимът за внасяне на здравноосигурителната вноска е диференциран в зависимост от възрастта и пол на лицето с временна закрива. За лицата до 18 годишна възраст и на възраст най-над 63 години за жените и най-над 65 години за мъжете е предвидено здравноосигурителните вноски да са за сметка на държавния бюджет за срока на временната закрила, но само ако тези лица не подлежат на здравно осигуряване на друго основание по член 40, али не е първа от Закона за здравното осигуряване за лицата най над 18 години и на възраст под 63 години за жените и под 65 години за мъжете, здравно вноски отново са за сметка на държавния бюджет, но за определен строк – 90 дни от датата на предоставяне на временната закрила. След този строк лицата сами внасят осигурителните си вноски. За пълнота на изложението е необходимо да изясним и въпросите относно процедурата за предоставяне на временна закрила, изборът на личен лекар, лечение на хронично болни лица, пристигащи от Украина и лечение на лица с редки и сложни заболявания. За предоставяне на време на закрила е необходимо лицето, което кандидатства за време на закрила, да се яви лично в някои от областните дирекции на Министерството на вътрешните работи, Столична дирекция на вътрешните работи за град София или един от следните регистрационно-приемателни центрове. Първият се намира в град София на адрес квартал по улица Монте -Видео, 21А. Следващия се намира в село Баня, община Нова Загора, район Минерални Бани, номер 17. На трето място има регистрационно приемателен център в град Харманли в ЖК Дружба номер 23. На място от лицата, желаещи да получат време на закрила, ще бъде поискана информация за самоличност и семейни отношения, като лицето ще бъде и фотографирано. След извършена проверка дали лицето отговаря на изискванията за предоставяне на време на закрила, ще му бъде издадена регистрационна карта за срока на времената закрила, която лицето е длъжно да носи в себе си, за да се идентифицира и удостовери статута си. Пред органите на МВР или районно приемателните центрове лицето може да удостовери самоличността си посредством някои от следните документи паспорт, лична карта, шофьорска книжка, акт за раждане за лицата до 14 години или друг официален документ, като диплома, членска карта, банкова карта, трудова книжка, документ за собственост и други, които съдържат посочване на лицето. На следващо място следва да разгледаме процедурата за избор на личен лекар. Лицата с предоставена времена закрила имат здравни права като всички български граждани. Следователно изборът на личен лекар става по общия ред. Те могат свободно да изберат общопрактикуващ лекар в лечебно заведение за първична извън болнична медицинска помощ, който е сключил договор с национална здравна осигурителна каса. Първоначален избор на личен лекар може да се осъществи по всяко време на годината с попълване на регистрационна форма на лична на сайта Национална здравна каса. От момента на избор на личен лекар, последният е длъжен да оказва медицинска помощ на лицата с времена закрила. Интерес представлява и лечението на хронично болни лица, пристигащи от Украина. Лицата с статут на време на закрила, които пристигат от Украина, са здравно осигурени. Следователно, лечението на хронични заболявания става по валиден за българските граждани. Обемът на изследванията и броят на посещенията при хронично болните изцяло зависи от състоянието им и поставената диагноза, що се отнася до диспанзеризацията на осигурените лица. Тя се осъществява на база еднократно издадено направление за консултация или провеждане на съвместно лечение от личния лекар. На последно място следва да разгледаме въпроса за лицата, страдащи от редки и сложни заболявания. 24-те европейски референтни мрежи за редки и сложни заболявания са обединени с цел подкрепа на всички украински пациенти. Европейските референтни мрежи са специализирани в диагностицирането и лечението на редки и много редки заболявания в почти всички области на медицината. В рамките на Европейския съюз има 1600 експертни центъра на европейските референтни мрежи в повече от 300 болници, разпределени между повечето или всички държави в Европейския съюз. Европейските референтни мрежи са поели ангажимент да осигурят център за пациенти с редки заболявания в и извън Украина. В София такъв център има на адрес град София, улица Георги Софийски номер 1. Благодаря за вниманието за повече информация по темата моля посетете страницата на проекта Refugees на сайта на българската асоциация за персонализирана медицина. Може да зададете въпросите си относно достъпа до медицинска грижа персонализирана медицина в България на горещата линия по проекта. Тази презентация е създадена с финансовата подкрепа на фонд Активни граждани България по финансовия механизъм на европейското економическо пространство. Цялата отговорност за съдържанието на презентацията и видеото се носи от Българската асоциация за персонализирана медицина и при никакви обстоятелства не може да се приема, че презентацията или видеото отразяват официалното становище на финансовия механизъм на европейското економическо пространство и оператора на фонд Активни граждани България.